Здравейте, приятели! И най-вече здравейте, приятелки от групата Хашимото щитовидна жлеза и автоимунни заболявания, моята група във Facebook. Днес, скъпи приятелки, ще си говорим за прогестерона. Какво се случва, когато нивата му са ниски, този така важен и необходим за нас хормон, който ни прави красиви, спокойни, уравновесени. Но това видео също така касае и господата, тъй като вероятно, може би някой от вас имате проблеми с жените си, скъпи господа, и жените ви са така доста изнервени, неспокойни, тревожни, нямат много желание да имат интимни контакти с вас. И така, че това видео касае пряко и господата. Всичко това, скъпи приятели и приятелки, се дължи на ниските нива на прогестерон. Хормона, който ни прави наистина красиви и щастливи жени. И така, да започваме. Замисляли ли сте се защо бременните жени са толкова красиви, имат гладка, нежна кожа, лъскава, здрава коса, излъчват едно сияние? Наистина са много красиви бременните жени. Причината за това са високите нива на прогестерон, тъй като по време на бременността нивата на прогестерон се покачват много, много пъти повече, в повече, отколкото при жените, които не са бремени. Нивата на прогестерон при младите момичета и младите жени са по-високи, отколкото при тези, които са в напреднала възраст. С годините нивата на прогестерон падат, а в менопаузата почти напълно изчезват, както и естрогена. Но има решение и това решение, наистина, трябва да сме много благодарни, че живеем във времена, в които имаме достъп до много информация, до много варианти за лечение, такива каквито преди години е нямало. Сега можем да използваме биоидентична форма на прогестерон, каквато аз използвам и показах в предишното видео, споделих с вас. Сега пак ще ви покажа точно какъв прогестерон използвам и ще ви говорим за това каква е разликата между синтетичния и биоидентичния прогестерон. Но преди това да разкажем по-подробно за прогестерона, както разбрахте, той ни прави красиви, свежи и сияйни, нивата на прогестерон започват да се повишават във втората половина на цикъла след овулация. Затова е много важно да имаме овулация. Има тестове за овулация, които може да си правите в аптеката, се продават. Но като цяло, по много начини може да разбере една жена дали има проблем с ниски нива на прогестерон. Всякакъв вид проблеми, свързани с цикъла, индикират за такъв проблем. Кафеникаво зацапване преди, в началото на цикъл или първите няколко дни преди цикъла. Може това кафеникаво зацапване да продължи и след цикъла, доста дълго време след това, което да го направи така по-продължителен като период. Кръвоизливи, обилно течение, кръвотечение с сиреци, крампи, схващания, болки силни в кръста, така наречения предменструален синдром. За съжаление, масово жените в днешно време страдат от такива проблеми, страдаме от такива проблеми, хормонален дисбаланс. И има причини за това, за които също ще обсъдим по-нататък във видеото, както високите нива на стрес, нали ще говорим за това. Много често жените се оплакват от поликистозни яичници, ендометриоза, рак на гърдата, рак на яичниците. Всичко това са така доста сериозни оплаквания и за съжаление става все по-голям броя на жените и младите жени в това число, които имат такива проблеми. Това е много важно да следите нивата на хормоните си. Аз винаги го казвам във видеята си. Правете периодично изследвания, проследявайте нивата на прогестерон, на естроген и всички други изследвания, каквито можете да си правите, си правете, защото трябва да се хващат нещата докато е време. Индикатор за ниски нива на прогестерон е лошото настроение. Когато жената е в така напрегната, тревожна, рязка и груба, без самата тя по природа да бъде такава. Това е индикатор за ниски нива на прогестерон. Защото прогестерона прави жената спокойна, уравновесена и изчезват депресивните състояния. Значи ако сте в депресия, не знаете и особено ако няма видима причина, нали, проблеми в ежедневието, но вие въпреки това се чувствате потиснати, нещастни, това е наистина симптом на нисък прогестерон. И аз съветвам мои приятелки, които ми споделят, че се чувстват така напрегнати, изнервени,
и в работата в къщи да проверят нивата си. Това се случва, това трябва да се направи на 21-я ден от цикъла. Но за това ще говорим след малко. Прогестеронът е прекурсор на много други хормони в тялото. Сега ще ви покажа тази схема, по която може да се ориентирате къде в йерархията на хормоните стои прогестерон и каква е неговата роля в организма. Какви други хормони се произвеждат от прогестерон. Прогестеронът подобрява работата на щитовидната жлеза. Щитовидната жлеза, както знаете, при нас, жените, които имаме автоимунно заболяване, Хашимото, имаме проблем с щитовидната жлеза. Обикновено е в хипофункция, периодично преминава жлезата и в хиперфункция. Но особено когато е в хипофункция, това се отразява неминуемо пряко върху нивата на прогестерон. В този случай спадат. Така че високите нива на прогестерон подобряват работата на щитовидната жлеза и обратно забавената работа на щитовидната жлеза води до проблем с прогестерона и понижаване на неговите нива. Прогестеронът също така нормализира нивата на цинк и мед в организма. А знаете колко важни са цинкът и медта за здравето на кожата, косата, ноктите, а също така и за анемия. Ако имаме недостиг на цинк и на мед, особено в организма, това води до анемия и ниски нива на прогестерон. Но ако се повишат нивата на прогестерона, ще се урегулират и нивата на цинк и на мед. Всичко в организма е много свързано. Скъпи приятели. Друг индикатор за проблем с прогестерона е късата лутеална фаза. Лутеалната фаза е този етап от цикъла, който е между овулацията и първия ден на цикъла. Обичайно това са 12 до 14 дни при здрава жена. Но ако този период е по-кратък от 12 дни, това е индикация за нисък прогестерон и в такъв случай жената трудно би могла да зачене. Жени в менопауза, които страдат от горещи вълни, със сигурност имат доста ниски нива на прогестерон. Майка ми има такъв проблем. В момента тя е в менопауза и много се измъчва горката. Много тежко го кара. И аз също така и давам биоидентичен прогестерон и на нея, защото за нея е особено необходим. Все пак моето тяло произвежда прогестерон, докато при нея наистина нивата са много занижени. Така че тя също суплементира. Други жени, които са в менопауза, няма такъв проблем. Нейната приятелка Какагенче, която заснех в това видео, може да видите как ходихме с Какагенче, мама на разходка до Баткунския манастир. Така Какагенче няма проблем с ниски нива на прогестерон. Явно, защото няма горещи вълни и като цяло няма симптоматика на менопаузата. Кара я по-леко. Предменструалният синдром при жени, които имат нисък прогестерон, е много тежък. При мен беше така доста години наред. Болки, крампи, схващания, умора, раздразнителност, суха кожа, суха коса, също болезнени гърди, кисти в гърдите. Аз в това видео, в което преди време бях заснела, направих интервю с специалист, който разказа подробно за кистите в гърдите, как да се справим с тях и че всъщност те са резултат от ниските нива на прогестерон. Той ми беше изписал крем прогестоген, с който аз се опитах да се лекувам, но не ми повлия много зле. Синтетичният прогестерон е изключително опасен и вреден. Не за всеки, не винаги, но в повечето случаи е така. Особено за мен. Може да причини тежки странични ефекти, изтръпвания, отмалявания, инфаркти, инсулти. При мен се случваше точно това. Цялата лява страна ми изтръпваше. Беше много зле. Затова е важно да използваме също така синтетичните хормони. Синтетичният прогестерон потиска производството, естественото производство на прогестерон в тялото, докато биоидентичните хормони нямат такъв ефект в тялото. Те, напротив, стимулират тялото да произвежда прогестерон и се наваксва във времето. Нивата, естественото производство на прогестерон така се стимулира и във времето нивата по естествен път се повишават. И също така ще уточня, че както знаете, ключ и ключалка трябва да се напаснат. Синтетичният прогестерон не може да се напасне с рецепторите за прогестерон в тялото. Така както биоидентичният прогестерон се напасва. Точно ключ в ключалка. В друго видео ще говоря подробно точно за разликата между биоидентичните и синтетичните хормони, защо трябва да използваме биоидентични такива. Косопадът е сериозен индикатор за нисък прогестерон.
Бременните жени имат лъскава, еластична, хубава, здрава коса, а особено след раждането, тъй като нивата на прогестерон рязко спадат надолу, тогава жената има точно такъв проблем, сериозен косопад. Аз също имах такъв. Други симптоми са безсъние, трудно заспиване нощно време или събуждане нощно време по няколко пъти през нощта, покачване на килограми на излишни, които не могат да се свалят лесно. Това също е индикатор на нисък прогестерон. Остеопороза в ранна възраст. При мен се появи такъв проблем още при няколко години, а не би трябвало, защото аз съм млада жена. И въпреки, че тогава един лекар ми беше казал, че това едва ли не е нормално и че всяка жена вече има остеопороза и че аз на тази възраст, 35 мисля бях тогава или 34, било нормално аз да развивам остеопороза. Аз се учудих, нали, това специалист да ми го каже, за мен не е нормално. Аз знаех, че още тогава, че това се дължи на ниски нива на прогестерон и не само. Има причини, които ако се адресират в тялото, проблема ще изчезне. Не е нормално да влизаме в менопауза на 30 години, дали да ни се объркват хормоните и така нататък. Това в никакъв случай не е нормално. Аз имах много бързо стопяване на коста, на челюстта. Тук имам изваден зъб, който се наложи да извадя и коста много бързо се стопява, което също е показател за такъв проблем. Така че остеопорозата е наистина сериозна последица от ниски нива на прогестерон. Но най-сериозните са рак на гърдата, рак на яичниците, както казах, поликистоза на яичниците, ендометриозата е точно свързана с ниски нива на прогестерон. Проверете нивата на прогестерон на 21-ви ден от цикъла. Нивата на прогестерон са най-високи на 21-я ден от цикъла. От 19 до 23-ти ден може да ги изследвате. През цялото останало време нивата са му ниски, така че няма логика и смисъл да ги следвате тогава. Има лекари, които казват, че няма проблем, може и през друго време, но не, абсолютно не е така. Може да направите кръвен тест или тест в слюнка, ако се прави такъв тест в България. Лично аз не съм срещала в лабораториите такъв тип изследване на слюнка в прогестерон. 21-ви ден от цикъла или 7 дни след овулация. И сега, мили дами, ще поговорим за това как по естествен път да подпомогнем тялото си да произвежда повече прогестерон и да завишим нивата на прогестерон. Като изключим варианта с синтетичния дуфастон и геловете, които се предписват, както на мен бяха предписали, гел за външно мазане. Първото нещо, което ще ви препоръчам е Витекс. Аз съм пила Витекс преди време. Това е билка, която регулира нивата на прогестерон по естествен път, защото тя въздейства върху хипофизата, но не е подходящ за абсолютно всички случаи на ниски нива на прогестерон. Ако нивата на прогестерон са занижени от проблем с хипофизата, в този случай Витекса е от голяма полза. Но наистина той е най-мощният стимулатор на прогестерон. Аз когато го пих, а трябва да мине така по-дълго време, 6 месеца, до 6 месеца, за да видим резултати, макар че аз видях резултати още на първия месец, в който го ползвах, цикъла ми дойде на датата, нямаше кафеникаво зацапване, в никакъв случай, беше си точно кратък, колкото си му необходим, като периода на цикъла беше кратък, 7-дневен, нямаше това остатъчно кафяво зацапване, което преди това имах. Така че Витекса е наистина безценен, много мощно въздейства върху хипофизата и производството на прогестерон. Друго, което мога да ви препоръчам, е корен от мака. Чували сте, знаете, може би сте пили корен от мака. Аз си го разтварях в фрешовете преди време. Тогава ползвах само мака. Определено имаше резултат, не чак толкова видим, както с Витекса. Но със сигурност е повлияло добре върху баланса на хормоните в тялото ми. Мака регулира нивата и на естроген, и на прогестерон. Прочетете в интернет за мака. Ако за вас, според вас, тя е по-подходяща, можете да ползвате мака. Магнезий в комбинация с витамин B6 е ключът към високия прогестерон. Не случайно се продават и точно в такава комбинация, често може да откриете, нали, магнезий с B6. И защото B витамините и магнезия са изключително, изключително важни за производството на прогестерон. Аз приемам магнезий 1000 мг на ден и отделно се мажа и или редувам 500 мг и се мажа с външно по кожата с гел магнезиев.
Така че определено нямам дефицит на магнезий. Работя по този въпрос. Витамин B6 може да си вземете отделно като добавка, но аз го приемам, аз приемам всичките B-витамини, комплекс актив на Natural's Factors, както миналия път ви показах в това видео, тъй като аз ги приемам в активната им форма. Горещо съветвам, препоръчвам с две ръце, смисъл това според мен е задължително. Всяка жена, която страда от Хашимото, трябва да суплементира с активната форма на B-витамините, Б-витамините в активната им форма, тъй като ние имаме мутация на MTFHR гена и заради него не можем да метаболизираме правилно Б-витамините. Цинк и мед е другата комбинация, която ще повиши нивата на прогестерон по естествен път. Ако приемате 30 мг цинк и мед около 1-2 грама, това е максимума. Грешка, мед 2 мг. Ще се урегулира и не само яйцикъла ви, и дефицита на прогестерон, но и анемия, ако имате такава, и ще имате хубава коса, кожа, ногти. Ако страдате от хипофункция на щитовидната жлеза, със сигурност трябва да адресирате този проблем. Както казах и в самото начало на видеото, това ще доведе до ниски нива на прогестерон. Така че проверете нивата на ТСХ и на Т4, на Т3 хормоните, съответно урегулирайте дозата на хормона, ако ви е списан такъв. Най-важното, което всъщност, на което аз искам да акцентирам, това е стрес. Редуцирайте, скъпи приятелки, нивата на стрес в живота си, тъй като завишените нива на стрес буквално извличат, изчерпват прогестерона и за сметка на кортизола. Значи, хормоните се произвеждат от холестерол. Това е другото, което искам да ви кажа. Трябва да приемате холестерол от храната, животинска мазнина, защото всички хормони в тялото се произвеждат от холестерол. И ако сте на нискомазнинна диета или не хапвате животински продукти, или сте само вегани и така нататък, може да си навлечете сериозни хормонални проблеми. Така че хапвайте животински продукти. Тялото ви има нужда от холестерол, за да произвежда хормони. Преди няколко години, след прекаран тежък панкреатит, се наложи да спазвам много стриктна диета. Не можех да се храня почти с нищо. И то в рамките на доста дълъг период от време, няколко месеца, при което отслабнах драстично много. 46 кг никога не съм била в живота си, вероятно може би като дете назад. Това оказа пагубно влияние върху хормоналния ми баланс, цикълът ми спря. Аз нямах никакъв цикъл и както забелязвате по изследванията, прогестерона ми спадна драстично под нормата. Стойностите му бяха 2,26 при долна граница 16,4, горна 59. Беше наистина много изключително тежък период, но много бързо след това възвърнах килограмите си, когато започнах да се храня с животински продукти. Цикълът ми се възвърна за много, много бързо, още в първият месец, в който си възвърнах килограмите. Аз отново имах месечен цикъл. Поднормените килограми са сериозен проблем за хормоналния баланс. Трябва да сме в здравословно тегло и аз лично стигнах наистина до извода, че е необходимо поне за моето тяло да се храня с животински продукти. И тъй като всички хормони се произвеждат от холестерол, когато има един дисбаланс на стрес в организма, суровия материал отива за производство на кортизол за сметка на прогестерон. И затова жените, които са, и не само и хората, като цяло мъжете, които са подложени на стрес, изчерпват огромна част от хормоните си. При мъжете се намаляват нивата на тестостерон, при жените прогестерон, погрозняваме, озлобяваме, ставаме сприхави, с суха кожа, коса и така нататък. И никой... това е наистина сериозно състояние, в което човек пребивава достатъчно време. Може да стигне след това до рак на простата, рак на гърдата. Всичко идва от стреса. Но дори само контакт с мастилото на касова бележка е достатъчно да ви обърка хормоните. Завишава, това са така наречените ксеноестрогени, завишава се нивата на естроген. Пластмаста в дома ви също е изключително опасна и вредна за хормоналния ви баланс. Изхвалете си всички синтетични материали и пластмасови съдове от домакинството си, поне в кухнята. Ползвайте памучни тъкани, памучни кърпи, стъклени, керамични съдове. Ако можете, сменете дрехите си с памучни ленени материи. Синтетиката, която в момента я съм облечена в синтетика, нали? Не можем всичко да изхвалим напълно, но в някаква степен трябва да се редуцират. Защото
ксеноестрогените действат в тялото като естроген и по изкуствен начин завишават нивата на естроген за сметка на прогестерона, защото трябва да има баланс между тези два хормона. В последните години естрогенът масово доминира. Говорим за така наречената естрогенова доминантност. Околната среда е заразена с така наречените ксенохормони от естрогенов тип. И това е причина за хроничен тежък хормонален дисбаланс, който засяга мъжете и жените в целия свят. Ксено означава чужд или външен, а ксеноестрогени означават външни естрогени. Ксеноестрогените са ендокринни нарушители от външната среда, хормоноактивни вещества. Те са масно разтворими стероли, които преминават много лесно през кожата и се натрупват в организма. Изключително активни са дори в минимални дози. Ксеноестрогените действат като имитират половите хормони чрез свързване към рецепторите в клетката и предизвикват нормален или ненормален отговор чрез блокиране, предотвратяване или променяне на свързването на нормалните хормони към тях. Те стимулират образуването на допълнителни естрогенови рецептори, като могат да възпрепятстват функционирането им. Могат да потискат способността на черния дроб да обезврежда и отделя излишния естроген. Други ксеноестрогени могат да доведат до увреждане на клетката, дори в грешки в ДНК и отключване на туморни заболявания. Според учените, всички синтетични ксеноестрогени са токсични и предизвикват не само епидемия от хормонален дисбаланс, но и силно увреждане на репродуктивната система. Източници на ксеноестрогени са различните деривати на нефтохимията, разтворители, лепила, пестициди и хербициди, с които се обработват почвите и храната. Почти всички пластмаси, козметиката, която съдържа така наречените парабени, именно те са вредни. Купувайте козметика без парабени. Месо и мляко от животни, третирани с естрогенни препарати чрез храната, за да надават тегло. Един от най-добрите начини да се преборим с ксеноестрогените е да се повиши естественото производство на прогестерон в тялото и по възможност да се освободите от ксеноестрогените в обкръжението си. В дрехите, в бита, храната, съдовете, с които готвите и така нататък. Козметиката. Лягайте си рано, на време. Много е важно да лягате 9-10 часа най-късно, за да се отделя мелатонин, който също е прекурсор на други хормони, и за да се намалят нивата на кортизол. Ако нощно време седите до късно, кортизолът ще ви е висок, защото той е този, който ви държи буден. Значи, да сте будна, вие трябва да имате да отделяте кортизол. И всичко отново е за сметка на прогестерона. Друг начин, по който може да повишите нивата си на прогестерон, е като слушате лечебни честоти в YouTube, напълно безплатно. За силата на лечебните честоти ще говоря подробно надълго и нашироко в друго видео, защото тази тема ми е любима. Имам много голям опит с слушането на лечебни честоти. Ще го споделя с вас. Постигла съм уникални резултати. По отношение на прогестерона, ще случи наистина нещо много вълнуващо и интересно. Аз успях да предизвикам да ми дойде цикъла, след като слушах честоти. Буквално на следващия ден цикълът ми дойде. Без да го очаквам на тази дата, на която нямах никакво кафеникаво зацапване, болки, проблеми. Просто невероятна е силата на лечебните честоти. Под видеото имаше коментар, точно такива, имаше много такива коментари на жени, момичета, които са предизвикали появата на цикъла им по този начин, като са слушали честоти. Впоследствие цикълът ми дойде абсолютно точно на датата, без кафеникаво зацапване, без болка, без никакви проблеми. Успях да повиша нивата на прогестерон само със слушане на честота. Но трябва да го правите по-редовно и да изберете коя честота ще бъде подходяща за вас, защото те са различни видове. Господата могат да слушат, ако желаят, честота за повишаване нивата на тестостерон. Може да станете дори по-високи. Хората споделят опита си в коментари отдолу. Наистина е много интересно. Слушайте, гледайте и четете коментарите. Ще останете изумени. Има честоти, които възстановяват и цялостно хормоналния баланс на всички нива. Регулират всички хормони в организма. Избягвайте конфликти с хора, които не са на вашата честота, не са на вашето мислене. Няма смисъл от излишни спорове, не влизайте в такива конфликти. Каквото можете да избегнете като конфронтация и конфликт, избягвайте го. Съдружете и контактувайте с хора, които са на вашето ниво, на вашата честота, които имат сходна на вашата енергия, с които ще се зареждате с много положителна енергия.
Защото хормоните се регулират на най-висшия, как да кажа, краля на хормоните е окситоцина. Той стои над всички останали хормони. Това е хормона на любовта. Той се отделя в големи количества, когато майката прегръща и обича рожбата си, когато се прегръщате с любимия човек, когато си имате близък контакт с другите хора и любовен. И този хормон урегулира всички нивата на всички останали хормони. Така че, за да сте красиви и сияйни, наистина обичайте си, събирайте с хора, които ви уважават. Прекратете връзките, които ви вредят. И в личен любовен план, и приятелски такива, и в службата. За да сте здрави, трябва да бъдете щастливи хора. Това ще доведе до баланс в не само хормоните ви, но цялостно в тялото ви. И последно искам да поговоря за кратко относно страховете, които ние самите като жени имаме, повечето от нас. Имаме страх от това да бъдем себе си, да бъдем жени, да бъдем женствени, да бъдем красиви. Все повече жени се стремят да проявяват мъжественост и имат такива ни мъжки черти, развиват в характера си, в физиката си също, прекаляват със спорта, с хормоните, някои взимат тестостерон, имат прекалено големи мускули. Това е вредно за жените. Ние сме създадени да бъдем нежни, чувствителни, раними и не трябва и не бива да се страхуваме и притесняваме от това. Не робувайте на новите норми, които се въвеждат в световен мащаб. Грубост, грубо отношение. Това е хормонален дисбаланс. Жената не трябва да бъде такава. Тя трябва да е наистина едно нежно създание, което дарява любов и е в хармония със себе си. Обичайте се такава, каквато сте. Ако се срамувате от себе си, ако не харесвате външния си вид, ако имате конфликти във вашето съзнание сама със себе си, няма как да сте в баланс хормонален и какъвто и да било друг. Стремете се да повдигате самочувствието си чрез хобита, които имате, упражнявайте ги. Винаги, когато постигате някакви успехи, ако обичате да рисувате, например, и рисувате и създадете красива картина, това ще повиши самочувствието, самооценката ви. Ще се чувствате, че сте постигнали нещо. Във всяко едно отношение, било то в спорта или в работата ви, стремете се да развивате талантите си, особено женските такива. Плетете, кшиите, бродирайте. Наистина, аз не се шегувам, това е самата истина. Бъдете 100% жени, ако искате да имате хармония със себе си и баланс в тялото ви. И сега ще ви покажа прогестерона, който аз използвам. Биоидентичен прогестерон. Както ви показах и в предишното видео, това е прогестерона, който използвам. Прогестен се казва на XenoBG. Ще оставя линк в описанието на видеото, може да го закупите. Цената беше около 50 лева, мисля, но то стига за доста време. 3 капки за мен лично са достатъчни, когато 15 дни преди да ми дойде цикъла. Тогава си капя по 3 капки, през другото време по една. Защото, както знаете, цикъла е в две фази. Едната фаза е в първата фаза са високи нивата на естрогена, във втората фаза са високи нивата на прогестерона. Съветвам ви да го капете вечерно време, ако си го закупите, защото унася, успива и те успокоява. Наистина успокоява, особено в комбинация с B-комплекс и магнези, ще спите като бебе, като къпано. Накапва се на ръката, тук от вътрешната страна, може в пъпчето. Там, където кожата е по-чувствителна и нежна. По-лесно ще попи, отколкото ако капите някъде другаде. Има голяма разлика от преди, когато не ползвах биоидентичен прогестерон и сега, когато го ползвам. Цикълът ми се урегулира, но аз, както казах и в предишното видео, регулирам и нивата на желязо в тялото, защото имам анемия. Когато адресирате анемията, когато адресирате ниските нива на прогестерон, ще се оправи проблема ви с косата, килограмите, много проблеми ще се решат, ако си запълните дефицитите и на хормони, и на микроелементи. Чувствам се
доста по-спокойна, цикъл ми идва на датата, няма такива остатъчни зацапвания, както казах, и нещата лека по лека се урегулират. Може би ще включа и Витекса. Сега не го приемам, но може би ще включа и Витекса. Много жени си използват Дифиам, аз също съм го правила, като билка, но не ви съветвам да го правите, защото за да бъде активен прогестерона, той трябва да бъде обработен лабораторно, дивия ямс, и да се извлече лабораторно и да се... котката се качи на масата и да ни бутне фотоапарата. Ето го писето. Пак до идея, беше се качило на масата. Това е от мен за днес, приятели. Ще се видим в следващото видео. Заповядайте в групата ми Йога, Кълнетика, Пилатес и Фитнес или Хашимото, щитовидна жлеза и автоимунни заболявания. Ще се радвам да бъдем приятели. Абонирайте се за канала ми, ако желаете да получавате информация, свързана с здравето и особено здравето на щитовидна жлеза, хормонален дисбаланс и автоимунни заболявания. Целувки и до скоро!